ученици в едни дадени моменти много малък брой мотивирани хора са променяли средата и, така се каже, съдбата на всичко за всички. Времето да се направят няколко смислени проекта на училища в страната е ограничено и тези, които се направят по-бързо, ще бъдат пример за останалите. Да започнем да работим в посока създаване на регионална технологична гимназия в град Смолян. Изключително силна подкрепа и продължителност на тази подкрепа има в Баском за тези 10-20, дай Боже, технологични училища един ден в България, защото всичко тръгва от образованието, от ценностната система. Директор от 2018 година до днес 2024 година, 6 години и половина, всяка година ние строим, разширяваме и приемаме още по 100 деца. Вече училището има 500 ученици, пълни 5 випуска и има наистина много желаящи деца от цялата страна. Изключително много подкрепям идеята във всеки един от регионите да има високотехнологично училище, което не е просто технологично училище, високотехнологично училище, където бизнеса е буквално на пулса на това училище.